Така, здравейте YouTube! Ние сме в Free Games and Review и тук сме с нашото първо видео, където ще ви покажем как да изтеглите Geometry Dash безплатно, вместо да плащате 8 лева безплатно. Първо ще трябва да дадете клик или да копирате линка, който ще е долу в описанията и ще ви заведе в тази страница. Пише Android, ама не за Android, както да те пише PC, Personal Computer. Слизате надолу и давате където пише Descarga Mega. Натискате там. Така, сега ще трябва да дадете тук ще ви каже да изчакате 4, 3, 2, 5 секунди трябва да чакате и натиснете Quitar Publicidad, което означава махни рекламата. После ще чакате още 5 секунди. Тук вече на английски, както да те зарежда. И ще изчакаме докато зареди. На мен ми върви бавно, не знам защо. Добре, ще чакате 5 секунди пак. И skip this ad. Това вече на английски. И ще ви изтегли, ще ви заведе тук. Не. Така, извинявайте, имаше един проблем. Това ще е на моят компютър, на вашия не. Skip this ad. Ако излезе някой друг такова, го затваряте. Това е важното. И след като вече сте натиснали там, ще ви заведе тук в сайта, където пише Mega. Това е един сайт испански. И ще ви доведе тука, де ще дадете Descargar a tu ordenador. И един път като е изтеглено, така както казах, вече когато е изтеглено, ще отидете в папката на Download, нали, на изтегнати неща. Ще дадете клик, ляв бутон и ще го отрежете. И ще отидете на декстопа. Това го слагате. И после давате клик. И на вас ще ви пише Accept и нещо такова, аз просто го имам на испански, съжалявам. После ще ви излезе това. Тук избирате къде го изтеглите. Аз, например, ще си го изтегля в моята папка. И не знам. Например, после давате тук и вече е готово. Аз няма да го изтегля, защото вече го имам. И като сте дали тук, вече мисля, че знаете как да се инсталира. И това е всичко. Надявам се ви е харесало. Дано на Импроц ще направи геймплей. Той сигурно вече е направил даже, не знам. И надявам се ви е харесало. И чао! Здравейте, ние сме Free Games and Review и ние сме единствените хора на света, които не знаят как се пише ревю. Между другото. Това е Geometry Dash. Тук съм поиграл няколко нива, това са едни от първите нива и естествено на джампър съм на 50%. Сега ще се постарая да го опитам, помежду другото това ме е купчето. Смених го от предния видеоклип, защото реших да го сменя, защото правя ново ниво, което искам да се насладя изцяло на нивото. За целта трябва да ми е бяло купчето. Да ти умре Тоня! Тихо е. И като цяло това е играта. Аз не съм правил нещо, т.е. не бях планирал да показвам точно как се играе. Да, и не знам какво вече да кажа. Каквото мога ще кажа.
Играта съдържа няколко опции. Защо умрях? Съдържа няколко опции. Това купче, което подскача, има много режими на игра и сега след като направя този опит, ще ви покажа как... ще ви покажа моите нива, които съм планирал, какво съм измислил за тях. Също ще бъде как да изтеглите CSGO? Не, сега не. По-късно. Това ниво съм го кръстил загрявка, понеже първоначално исках да го направя някаква загрявка с 3 будила, обаче и като това е нивото. Аз не съм правил нищо по него. Той така изглежда. После кръстих го загрявка, защото исках да загрея на тези 3 будила, да мога да ги минавам. Обаче реших да го кръся с някакъв череп. И този череп ми хареса и реших цяло ниво, където да прескачаш череп и да минаваш в устите им и някакви такива. И като цяло нивото е много лесно. И да, това е. Още не съм го довършил. На другото ниво е елементарен демон, което не мога да го мина. Помежду другото е със същата мелодия. Ще стигнем ли до 10 лайкс? Това вече е ваша работа. Ако стигнем до 10, следващото видео, което ще направим е... Кажи нещо, бе. Rocket League, чета с кулите, които в футбол дет играят нещо такова. А по-нагоре, защото е по-сложно. Де знам? Майнкрафт. Да, ние всъщност получихме коментар за Майнкрафт. И Ханкрафт. Да фак? Сериозно? Викам си, нивото свърши. Аз съм си го забравил. Между другото, както виждате, аз не го играя често. Защото не съм добър. И сега ще го мина. Също играта съдържа практис. А и също разбрах как да се маха кристала. Което е много важно откритие. Понеже, както виждате, ви ги слага на рандом. И много често се случва да не го слага на някое хубаво място. Така че мога да го правя просто с мишката наместете върху това, което маха кристал. Тоест... Добре, аз изчезвам. Надявам се да ви е харесал. Да, чао. Чао. Да, аз ще продължа клипа. Да фък, ако затворя. И както виждате, ви пуска от някакво определено място, обаче ми е доста трудно с практис мода. Понеже мелодията, ако усещате, е различна. Вау. Какво правя за живота си? Ето и ниво, като цяло съм мъчил адски много време. Моят чит е да мина отгоре. И готово, минал го като цяло. Също, освен да правите нива, може да играете на други хора. Има Search, може да натиснете Most Likes. И сега ще ви зареди нивата, които имат най-много лайка. Само да махна това и отидете тук, изберете каква категория. Най-много лайка, Level Easy е най-харесваното. Аз ничко играя. Пробвал съм го 1-2 пъти. То не че е толкова лесно, колкото си мислите. Тоест вие сега го виждате, както искаш. Зависи както искате, ако сте някакви добри. Като цяло играта е много лесна, поне аз не съм гледал още неговия клип. Но се надявам да го видя скоро. Ето е една опция за самолета. Има и всякакви опции, има и опция с двойни купчета. И ако не сте чак толкова добри, може да творите ваши нива. Което аз го препоръчвам. Що пък не? Винаги може да направите някакво ниво и да го пуснете и да бъде харесано. Също може да променяте купчетата, имате ачивменти и нивата са много. Отново разбирате много. Събирате монети, което е доста важно. Даже едно от най-важните неща в играта. Та основното е това. Използвате въображението. Да. Игнорирайте. Да мога ми на нивото пред камера? Не. Добре. Тук нивата са от най-елементарните.
Stereo Madness, Back on Track, Poltergeist. Аз го наричам Poltergeist. То е Poltergeist, обаче Poltergeist е някакво по-удобно. Dry Out, Base After Base, Can't Let Go, Jumper, Time Machine, Sickless, X-Step, Cookter, Funk, Теория на всичко, Electroman Advance. Това е заключено, трябва да съберете 20 монети. Тук има... Ще пусна направо последното. Всичко последното е заключено и се предполага, че това е най-трудното. Също забравих да спомена, ви обръщам наобратно. Което не че е някаква голяма промяна. Ето тук е менюто за вашия герой. Има NLO, което има опцията на Flappy Bird. И да, играта е като цяло това. Надявам се да ви е харесала и играйте.